Ден 7 от покер фестивала в Шаморин в Словакия започва сега. Имахме хубава сутрин, побягах малко, пих кафенце, хапнах лека храна и сега чакам шатъла за казиното, където започва мейн ивента за нас днес, ден 1Б. Настроил съм системите на пълен фокус, искам бързо да профилирам противниците на масата и да започна да играя най-добрия покер, на който съм способен срещу тях, като използвам както и картите си, така и ридовете, които имам над противниците, за да направя добър стак в ден 1. Ако се случи така, че спечелим целият турнир, това сладурче зад нас ни чака да си го вземем към Варна направо с първите от първото място. Чао за сега, ще се видим от казиното. Ето го и шампиона от 550 маха турнира. Гефи е точка, но се изкефи. Thank you. Ти беше единствения, който ми се изкефи, между другото, аз да запомних. Що? Много си як, пръстен, гривна, остава. И стил сингъл. How do you do it? Влияд ли много сингъл гърс води? Да, сигурен съм, че ще има опашка. Да. Така че направи си малка визитна картичка. Купа имаш ли? Не, и купа ще взема. Щом трябва, ще попълним. Супер, много си як, позитивна енергия само. Ти си топ. Ти според мен имаш повече качества като ютубър, като покер играч. Така ли? Добре, ти от 2 години играеш Омаха, научи хората малко. За кое? За гривна и пръстен след 2 години игра. Просто съм такъв самороден талант, колкото не скромно да звучи. Няма нещо, което да почне да го направя както трябва. Това е просто. Влагаш сърце, да, и нещата се получават. И готина позитивна енергия. Да. А на треньора си в щатите искаш да кажеш нещо? Да. Чай двамата да му кажеш. Да, Румба, много поздрави от Словакия, нас двамата. Благодаря ти за всички безценни уроци и знаеш, че те обичам. Чао! За съжаление отпаднахме от ден 1Б на мейн ивента и тъй като е още 5 часа, реших да осъществя най-после идеята си да отида до Братислава с автобуса 721 номер, малко през Шаморин и отива някъде до Братислава, ще видим точно къде. Не съм изцяло подготвен, но аз така обичам да пътувам, пускам се по реката и на където ми отведе. Ще се видим от Братислава и ще направим анализ на реката, с която отпаднахме. Само ви казвам, че отпаднахме на Буф. Ето го нашия автобус. Всъщност номер е 727, въпреки че не го пише. Качваме се. Само да кажа, че в този автобус от Шаморин нямаше климатик, което е лошо. Малко още сме останали в социализма в някои отношения в Братислава и в Словакия като цяло. Правим впечатление, че обслужването е на доста посредствено ниво, в смисъл няма усмивки, няма благодаря, но няма значение, аз съм свикнал да виждам всичко по света, така че даже и това понякога ми се струва по-скоро като екзотика, отколкото като нещо, на което трябва да си ядосвам. Тъй като вече е 6 часа и слънцето започва да залязва, реших специално заради вас да се разходя още малко, докато е светло, въпреки че съм гладен, за да можем да заснеем малко кадри, докато все още има дневна светлина. После ще хапнем и
После друга разходка, която вече в нощ на Братислава ще пием бира и ще се разхождаме. Всъщност е доста централно място. Нататък има някаква пешеходна улица с заведения. Може да си набележа някой от тях за по-късно. Въпреки че, да ви кажа честно, когато пътувам, винаги гледам да не сядам по заведенията по централните улици, тъй като те са обикновено така наречения турист трап, т.е. високи цени, ниско качество и много често съм си, не патил е силна дума, но развалят се настроението, когато за много парите донесат получава храна. Така че съм се научил да търся заведенията, на които сядам по други критерии, а не по това дали са на главната улица. Тук имаме The Art of Gelato, някакъв артизански сладолед, който изглежда много добре. Любимия ми сладолед и винаги ям такъв, когато имам възможност, е писташо, т.е. шамфастък. Тук виждам май, че има по сладоледите на хората, които излизат, така че това е добър вариант да се върнем и да хапнем един сладолед след вечеря. Пуснах Google да ме води към замъка, дава го на 17 минути пеша и това е добър начин да видим пък какво ще се случи по пътя, на какво през какво ще минем и на какво ще се натъкнем. Така, изкачваме се вече към замъка, доста е топло, има доста стълби и аз не съм във върхова физическа форма, но разбира се ще стигнем. Даваме още 10 минути и стълба след стълба накрая ще стигнем до замъка. Хоп, тук мисля, че намерих една дупка, през която да се вмъкнем вече вътрешността на замъка. Това е някаква външна стена. Разбира се, ще поизкачваме още малко стълби, но мисля, че вече сме вътре зад крепостната стена и ако бяхме няколко века назад, това ще да ни е целта в живота, да живеем в замъка или поне зад стената, защото, както знаете, едно време е било доста страшничко. Всеки е можел да поуби всеки и имал чести нападения. Ето го и фактическия замък. Така, приятели, стигнахме до замъка на Братислава. Това е. Честно да ви кажа, въобще не съм впечатлен. Както се казва, едно време какви замъци е имало, а какво е това тук? Помислете си само за сградите и замъците в Будапеща, Виена, Прага, даже в Германия има доста интересни замъци, а тук доста упростена архитектура. Честно казано, архитекта според мен въобще не си е свършил работата или просто този, който е поръчал построяването на замъка и няма много пари на времето. Но с тези плоски стени, малки прозорци, подредени симетрично,
нищо, кой знае какво. Единственото хубаво нещо може би е локацията. Тук на високо, на Дунав и с хубава гледка към града. Добре, влизаме във вътрешната част на замъка и... О, вау! Това тук пък наистина ми прилича на затвор. Като че ли това е платата, на която пускат затворниците да се разхождат по половин час на ден. И това е. Не знам, приятели, но да не би да съм много строг нещо, но мен това място въобще не ми харесва и не можа да ме впечатли по никакъв начин. Така, мисля да приключваме с замъка и да се отправим към най-близкия словашки ресторант, където да пием бира, да хапнем и да ви разкажа ръката, с която отпаднах днес. Така, освен бирата, естествено, една традиционна словашка супа. Тази точно е бобена супа с опушено месо. Казва се селска бобена супа с пушено месо. На чешки или на словашки звучи седляка пазулов, а полетка суденин масло. Сигурен съм, че не го прочетах както трябва, но изглежда много вкусно. Окей, дойде време за основното ястие и това е нещо, което с моите приятели, когато участвахме по ипитетата в Прага, обичахме да се поръчваме в близката до Хилтън кръчма. Това се казва цвичкова на сметане и е едно много вкусно ястие, в което има сметана, кнедли, конфитюр и телешко месо. Сега ще видя как го приготвят точно в Словакия, но съм сигурен, че когато го опитам, ще ми се върнат спомените от годините, когато ходихме всяка година на EPT Прага. И беше голям купон, обръщахме Хилтън, хотела Хилтън с главата надолу, имаше постоянно партията по стаите и в коридорите и през 2015 година достигнах до финалната маса на EPT Прага и това ми е останало като един от най-хубавите спомени от тези. Окей, пускаме се в нощно Братислава. Вече е тъмно и нека да видим как е живно в града. Всички вече са попинали и не мога да ги надвигам направо. Имаме и още една цел, да стигнем до една известна скулптура, която се казва Man at Work. Може би една от емблемите на Братислава. Окей, мисля, че това е статуята, която търсих. Man at Work. Най-после, на чаша бира, дойде време да ви разкажа за ръката, която се твори в мейн ивента на
WSOP ивента в Шамуин. Ръката се случва в 7 ниво, блиндовете вече са 600-1200, ние сме с около 40 000 стак при начален 50 000 и сме с около 33 блинда. Всички фолдват до малкия блинд, който е противник тип доста защит и пасивен дядо, който има около 80 000 стак. Същия човек от малкия блинд да изва до 3000, аз съм с поп и дама офсют. Нямам причина да резвам в тази ръка, особено срещу профила на противника, така че избирам да колна 3000 и да видим флоп. Флопа е 9-5-6 с фърст дрол, кари, ние имаме поп каро. Противника ни се замисля леко и бетва отново 3000. Тук мисля, че ръката ни и борда е подходящ да платим и да флопнем в ръката, т.е. да се надяваме да си подобрим по някакъв начин на ръката на следващите улици или ако усетим пасивност от противника да се опитаме да вземем пота с блъф. Колваме и търна пристига, не лошата за нас, десятка каро. Става 10-9-5-6 с 3 кари. Това е хубава карта за нас, тъй като вече имаме фърст дрол от търн за ривър, имаме вале, което ще ни направи стрейт и попа и дамата също са ни, може би, директни аути. Също така можем при чек от противника да започнем да мислим как бихме могли да откраднем ръката от тук нататък. Човека си поглежда картите по начин, по който ми е наведена мисълта, че наистина не знае какво, дали има каро и след няколко секунди чекна. Тук аз реших, че ако започна да залагам, трябва да довърша ръката с all-in на ривъра и избрах тази линия, тъй като мислех, че противника няма готов флаш заради поглеждането на картите, и защото блоквам доста от флашовете с попа си каро. Също така си мислех, че ако е свързан по някакъв начин с борда, т.е. има девятка, петица или шестица, може би няма да фолдне на бета ми на търна, но ако вляза all-in на ривъра, ще му бъде доста трудно да плати. Затова избрах да атакувам ръката с голям сайзинг от 8000 чипа, които противника ми за съжаление плати, но ние вече имахме план за ръката. Търна се отвори петица, на петицата и след чека на противника аз реших да довърша плана, който си бях измислил още от търна и влязах all-in за около 24-25 хиляди. Човека доста помисли, беше му кофти да колва, но в крайна сметка реши да колне като начина, по който плати. Беше готов да си мъкне ръката, защото наистина мислеше, че пада. За негова изненада аз отворих поп-хай и той ми показа Асой 9 с Асо-каро. Надявам се, че това е било най-слабото, с което човека е колнал, защото ако не беше платил с нещо още по-слабо, това означаваше, че бълфът просто не е бил добър или не съм преценил правилно профила на противника. Така или иначе аз се надявах да успея да фолна дори девятка в този спот, но не винаги надеждите ни се оправдават. Но въпреки това си харесвам отиграването. Това е с ръката на здраве от мен. Понякога просто трябва да следваме инстинкта си, а инстинкта ми в този момент подсказваше, че трябва да изиграя ръката точно по този начин. Cheers! Мятаме се на колелото и към Братислава. Преди малко завърши последния турнир от програмата на WSOP Circuit Event в Шамуин в Словакия.